Наскоро качих видео с тези питки и ме съсипахте от въпроси за рецептата за тях. Затова днес ги правя отново и ще снимам рецептата специално за вас. Приготвят се лесно и са много въздушни и пухкави. За тестото ще ви трябват топло прясно мляко, суха мая, захар, зехтин, 2 яйца и брашно. Тестото замесвам в планетарен миксер, но може да го направите и на ръка. Пропорциите ще оставя в описанието за тези, които искат да опитат рецептата. Тестото замесвам на ниска скорост в планетарния миксер за около 10-15 минути. След това го покривам и оставям да втаса за час и половина. Разделям го на 6 равни части и всяка една от тях разточвам, както съм ви показала във видеото. Намазвам с разтопено масло и събирам всички краища на тестото в средата. С помощта на ръката си оформям топки, които поставям върху хартия за печене и оставям да втасат за още 30-40 минути. След второто втасване намазвам с разбит жълтък с прясно мляко и пека на 180 градуса за около 35 минути. В зависимост от фурната, която използвате, може да покриете с хартия за печене на 20-та минута, за да не прегорят отгоре. А вие ще опитате ли?